Ето го и Tower Bridge от другата страна. Имам видео от едната и това е от другата страна. Ето как изглежда всичко. Това е Luther's Wharf. Прочутия Tower Bridge на 24-12 година, оп, 12 месец, декември 2014 година. Лондон. Аз съм милионер. Аз съм милионер. Аз съм милиардер. Хоп, хоп, троп. Опс, стоп. Оп.